нашия турнир. Почетната втора позиция за втора поредна година отива при Крис. Аплодисменти! И отново за втора поредна година големия шампион по Clash Royale е Донето! Аплодисменти! Страхотен финал имаме тук. Ще получат и допълнително награди от Lenovo. Момчета, оставете само да си направим една снимка си спомен. А вие, скъпи приятели, благодаря ви, че бяхте част от тази вечер Комик-кон сцената на едно и турнирите по Brawl Stars и Clash Royale. Тези аплодисменти са за вас. Благодаря ви! Събираме се малко.